Днешният ден е победа над онова, което си бил вчера. Миямота Мушаши. Тандем видео представя един филм на Франсис Мегахи, с участието на Дон Уилсън Дракона, Тери Фарол, Мако и Майкъл Айронсайд в ролята на капитан Майслър. Японски изгрев над Лос-Анджелес. Участват още Сун Тек О, Едуард Алберт, Стоуни Джаксън, Юджи Окумото и Джеймс Лю в ролята на Яхо. Музика Джон Кода. Оператор Джон Нюби. Сценарий Дейвид Грин. Режисьор Франсис Мегахи. Киото, Япония. Ямата няма да дойде, Томас. Ще дойде. Ямата не може да върти бизнес без позволението на Якуза. Давай да свършваме по-бързо. Три дена все стоим и наблюдаваме. Наблюдавам аз. Ти постоянно се тъпчеш с храна. Всъщност, изобщо не съм гладен и не ми се еде. Прави ми се едно друго нещо. Прекарвам повече нощи с теб, отколкото с жена си. Тензан Ямата в цялото си величие. Казах ти, че ще дойде. Видя ли? По-добре извикай подкрепление. Добре, Томас. Не забравяй, че Ямата е убил 12 души. Не забравяй. Не се безпокой, мамо. Ако стане нещо, ще се разкленча. Yeah.
Гледай внимателно. Гледай какво мога. Първо... главата му ще се замае. После ще се изпоти. И ще почувства болка. След това ще умре и с нищо не можеш да му помогнеш. Не дей да умираш. Синена! Даме! Даме! Оширо! Заради теб убиха твой колега. Уволнен си, знаех ли, че ще стане така. Това е защото си само наполовина японец. Лос-Анджелес, Калифорния, 4 месеца по-късно. Господин Ройс, като член на Общинския съвет, какво бихте казали на престъпниците, отговорен за смъртта на отец Муниус? Моите поздравления. Току-що оглавихте черния ми списък. Бъдете сигурни, че ще ви пипнем. Карен, здравей. Пак е поредната пристрелка в движение. Значи още не знаеш. О, божечко. Съжалявам, Карен. Разбрах, че ти е бил един от най-добрите приятели. Не само мой, а и на хилядите други млади хора, на които помогнат да избягат от улицата. Отец Мунис е единствената причина в момента да не бушува война между уличните банди. Той сложи похлупак на агресията. Този похлупак сега е вдигнат. Има свидетели, които са видели. Трима чернокожи мъже, облечени в лилаво и черно. Ледоразбивачи? Божечко. Изобщо не са си правили труда да се прикриват. Знае се, че на територията на бандата Малито се носи само оранжев цвят. Погледни само. Картечница. Такива се използват по време на ученията на НАТО. Откъде са се здобили с такова оръжие, ледоразбивачите? Когато те питам нещо, ще ми отговаряш, без да ме лъжеш, бъклуп нещастен. Рей! Ето е любимата ми бивша партньорка. Остави го, намира. Веднага. А ако искаш, го хвани за ръчичка. Пак ще се видим с Мотльо. Гледай следващия път,
Да приседиш малко коса на главата си, да не я бъркам с задника ти. Рей, покажи малко добър вкус. Предпочитам да ти покажа нещо друго, сладурче. Наистина ли? Значи искаш да ми покажеш онази си работа, така ли, Рей? Така, значи. Смяташ ли, че ще се почувстваш по-добре, ако го направиш? Давай тогава. Почакай само. Ох! По дяволите, забравила съм си лупата. Остави тази работа на нас, Хектор. Съжалявам много, но ние от Малитос имаме закони. За всеки наш убит трябва да умрат 10 от техните. Не забравяйте, че имате мирно споразумение след разбивачите от 72-ра улица. Мирното споразумение потегли към моргата. Ти си водач, Хектор. Помисли за доброто на твоите хора. А ние сами можем да се грижим за себе си. Рита, ела да ти кажа нещо. Слушай, искаш ли да се повтори това, което се случи с отец Мунос? Искаш ли да стане масова касапница? Помниш ли, когато ми каза, че искаш да започнеш всичко наново? Хектор винаги се слуша в твоите думи. Искам да го държиш изкъсо, докато открие виновниците за убийството. Днес беше застрелян отец Фернандо Мунис, чието съдействие преди време беше постигнато мирно споразумение между връждуващите улични банди Малито и ледоразбивачите. Две от най-опасните престъпни групировки в града. Това споразумение обаче беше нарушено миналия уикенд, когато в една престрелка в движение беше убит 19-годишният Джеймс Хобс, чието погребение беше днес. Нали това е полицейският участък? 100 долара. От летището до тук? Следващия път вземи автобус. Имам само йени. Какво е това? Шегуваш ли се? Полетът ми закъсня, нямах време да обменя пари. Той е лав, не го бях чувал от една седмица. Айде плащай. Ти си платиш. Чуваш ли? Айде. Карай след тази кола. Случайте е спешен. И това е спешно. Ще си получиш парите. Сега няма време за губене. Ако не ми платиш, ще извикам ченгетата. Слушай, глупако. Самият аз съм ченге. Сега карай след онази проклета кола. Добре, бе. Изобщо не ме е страх от теб, Годзила. Гледала съм всичките ти филми. Стой! Ето документите ми.
Какво е това? Не разбирам марсиански. Говориш ли английски? Английски. Английският не е от любимите ми езици, но може да се каже, че го владее добре. Казвам се Томас Хошино и съм полицай от Киото. Тук съм, за да прибера Ямата в Япония. И си дошъл самичък? Тогава ще ти кажа, че миналата седмица твоят приятел потроши един бар и главите на трима полицаи в японския квартал. Агентите от ФБР горят от желание да си го приказват с него. Ако искаш да си го вземеш, ще трябва да изчакаш до утре. Трябва да говоря с него. Съжалявам. Той и неговите хора убиха един мой колега. В такъв случай можеш да се качиш с нас, но ти забранявам да го пипаш. Виждам, че сме облагородили ръката ти. Дръскотина, моите съболезнования относно нелепата смърт на твоя колега. Не знам защо, но японски винаги ми звучи като неясна бълвоч от развален транзистор. Къде е помощникът ти? Он е дето убива вместо теб. Това гатанка ли е? Нека ти направя едно делово предложение. Ако пожелая да си купя някой полицай, не бих си прахосал парите за мъжитурка като теб, Хошима. Ако не се държиш по-прилично, здравата ще те накисне. После ще ти пращам подаръци в затвора, там ти ще имаш специални привилегии. И ще се отнасят с теб, като с наш доверен човек. Никой няма да повярва, че съм помогнал на полицията. Да, но ние ще арестуваме всички твои съдружници. Целият свят ще разбере какъв жалък доносник е Танзан Ямата. Хей! Имаш време за размисъл до утре. Бъди спокоен. Благодаря. Той е мъртъв. Не можеш да се измъкнеш така, мръснико. Какво толкова си говорихте? Казах му, че ще го опозоря публично. Разбирам, след такава сериозна заплаха всеки би получил инфаркт. Качвай се. Хайде. Виждам, че си много мил човек. Трябва да ме видиш, когато съм в стихията си. Слушай, моят началник ми заповяда да те държа под око, докато си заминеш. Не влагам нищо лично, просто върша служебните задължения. И така, в кой хотел? Ако нямаш нещо против, първо бих искал да отида на едно място. Защо не? И без това нямам друга работа, само дето трябва да спасявам града от война. Каква огромна кола. Такива ги е предвидил Господ. Само дето вие се намесихте и объркахте всичко. Ниското качество и неуспешните капиталовложения съсипаха американската автомобилна индустрия. Така ли мислиш? Точно така. Така значи. Хубаво местенце. Казваш, че е на чичото на твоя колега, така ли? Да. Бунторо Ига беше мой учител дълги години. Тогава бях малък, но помня силно уважение, с което той се отнасяше към традициите на нашата страна. Не се безпокой, ще покажа добри обноски. Трябва да знаеш, че през по-голямата част от живота си той е бил свещеник. Иго-сан. Томас! Винаги бих те познал. Станал си строен и силен мъж. А коя е дамата? Името ми е Карен Райдер, полицайка съм. Полицайка, значи? Каква красива полицайка. Направо очарователна. Нека само да позная. У вас има английска, но и френска жилка. Как познахте? Тези очи, тези скули. Изящи са. Какво ще кажете да пинем по нещо? Скоч, бърбън или вино? Имам много впечатляваща колекция. Томас? Само чай, Ига-сан. Дошъл съм по много важна работа. Имай малко търпение. Ще прекусим, когато стигнем в форта.
Това от Мусаши. Помня, че едно време ми го чете. Не е лъжа, но случая цитирах Джон Уейн, Червената река. Страхотен филм. Ще останете за вечеря, нали? Ами, аз трябва да... Радвам се, че приехте поканата ми. Непременно трябва да опитате кулинарните специалитети. Извинете ме за момент. Кейн, Марико, пунш. Сега ли трябва да си разрежем стомасите? Марико и Кейти са моите административни сътруднички. Без тях на помощ не бих могъл да се оправя в бизнеса. Бизнес ли? Хушино ми каза, че сте свещеник. Да, бях. Едно време бях. Моля ви, момичета, питете това. Бях свещеник, но една вечер, когато медитирах... Нали знаете какво е Сатори, Карен? Естествено. На улицата, на която живее, има един бар, идеален за Сатори. Браво, браво. Та, моето Сатори обаче е истината, която стои зад всички истини. Осъзнах цялата отговорност, която ни е натоварила обществото. Моята мисия в живота е ясна. Да помагам на другите да изпълняват общата човешка потребност да дават. Първо реших да помогна на по-заможните. В Беверли Хилс плащат на $500 за статуя като тази. Автентичен китайски воин. Произвеждаме ги на конвейер в малко Токио. Излизат ни $12 парчето. Ах, ти стар бандит. О, обожавам птици. Как се казва? Распутин. Мисля, че те харесва. Кажи сега, Томас. Игасан, аз опетних честта на твоето семейство. Посрамих и себе си. Дойдох тук, за да хвана убийците на Огайо, но се провалих. Няма нищо срамно в това да следваш пътя, по който те води сърцето ти. Огайо, добър полицай ли беше? Най-добрият. Винаги е бил най-добрият. Понякога се осланях на неговата сила. Понякога ме разсмиваш. Огайо, Кохацу Кампай. Кампай. Ще отмъстя за смъртта му. Имаше ли нещо странно в начина, по който умря Огайо? Имаше един човек. Наемен убиец, който работеше за Ямата. От него се излъчваше някаква странна сила, която аз усетих. Той докосна Огайо съвсем леко. Сбърках преценката си. Ямата не искаше разрешение от страна на Якуза. Искаше да си присвои властта върху цялата верига операция на местна почва. Тогава какво правеше тук? Може би се укривал, или пък е търсил пари, с които да осъществи удара си в Япония. Значи казвате, че този човек Ямата просто се е свлякал на пода в коридора и е умрял? И не е имало никакво насилие? Точно така. Трябва да я трупа. Моргата не се влиза тук така. Спокойно. Вие двамата мълчете. Полиция, трябва ни един от вашите служители. Искаме да направим една справка. Ето един, само че застрелян. Ало, обажда се Карен Райдер. Намирам се в моргата, изпратете ми още колеги тук.
Бил е тук. Все още не си тръгнал. Хошино, нямаш нито значка, нито пистолет. Съветвам те да крутуваш. Разбивачите. Моля? Това са цветовете на тяхната банда. Питам се какъв интерес има ли да направят това. Хошино! Хошино, пази се! От 5 години работех в полицията и никога не ми се е налагал да убивам. Браво. Значи този тип убива хората и после отново ги съживява. Не. Смъртта на Емата не беше действителна. Беше илюзия, породена от удар, съвсем целенасочено нанесен встрани от целта. Знае се, че най-надарените лечители притежават способността да съживяват умрелите. Човекът, когато видяхте тази нощ, обаче не е лечител, той е предал духът си в служба на тъмните сили. Той е убиец, който владее смъртоносното докосване. Винаги съм мислял, че това го има само в митологията. Бъди сигурен, че смъртоносното докосване не е просто някаква измислица. То е част от наука, която е коренно противоположна на древната наука за лечителството. Убиец като този може да нанесе своя удар с едно докосване. Смъртта може да настъпи мигновено или след няколко седмици. Изборът прави убийца. Това са откачени работи. Ще го унищожа. Той би моят племенник, Томас. Сега, след като го видях с очите си, мога да кажа, че той е твоята пълна противоположност. Според легендите, във всяка епоха има по едно същество като него, което е превъплъщение на злото. В момента той е най-опасният човек на света. Напълно ви разбирам. Задържаният първо умира, след което решава да избяга. Много просто. Не мога да разбера само как можахте да превърнете едно елементарно екстрадиране във втори Пърл Харпър. Аз поемам отговорността и ще се взема с издирването. Имаш грешка. В този град решенията по подобни въпроси взимам аз. Всъщност той се казва Хошино, капитан. Знам как се казва. В Япония му викат Акита. Знаеш ли какво означава това? Вид японско куче, което напада абсолютно всичко и спечело се на пътя му. Началниците ти очакват с нетърпение да им разкажеш за тукашните си приключения, като се върнеш. Не мога да се тръгна, докато не... Още тази вечер си заминаваш. Капитане, тук е Деклин от финансовия отдел. Съжалявам за безпокойството, сър. Няма нищо, ние и без това приключихме. Резервирал съм ти билет за Токио. Ще трябва да отмените резервацията, капитане. И кой ще ме накара да го направя? Нося документи от вашия началник. В тях е обяснено всичко. Имам и разрешение на шефа ви. Целта ни е да пипнем имата. За какво ви? Това е строго секретна информация. Ти обаче си единственият, който е виждал съучастника му близо. Става въпрос за наемника на име Яхо. Яхо не е обикновено име, а по-особен вид черна магия, практикувана от нинджите. Какви нинджи? Ако нямаш нищо против, живеем в 20 век. От Интерпол ми изпратиха цял куп досиета. Бих искал да погледнеш всички снимки в тях. И още нещо. Имаш ли нещо против да си кажем няколко думи? Няма проблем. Ще сверявам информацията си. Деклин от ФБР вчера искаше среща с Ямата. Знам. Сигурна съм, че с нощните събития са свързани с войната между бандите. 100% са откраднали трупа на свещеника. Трупът на отец Муниус? Да. Но защо? Знам само, че са разбъркали местата на всички трупове, за да не можем да открием кой точно липсва. Трябва да разберем защо ФБР търси Ямата. По този случай... Ти възлагам нова задача. С какво е свързано? С Акита. Пак ли? Не го изпускай от очи. Съжалявам, но ще трябва да възложите тази задача на някой, който поне малко понася японци.
Ушите ли ме лъжат или току-що чух полица от моя отдел да си позволява грозни расистски коментари? В момента две улични банди се готвят за война. Известно време ще спреш да се занимаваш с тях. Но защо? Виж какво. Разходи го из гърда, покажи му онези досиета. Ако трябва, го води на кино, прави каквото искаш, само не го остави да броди сам из улиците. Райдер. Началниците му в Киото са на мнение, че той е виновен за смъртта на своя колега. Благодаря. Господин Ройс. Здравей, Хари. Радвам се да те видя. Ако не се лъжа, вашето име беше Райдер. Моля, седнете. Благодаря. С какво мога да ви бъда полезен? Дошъл съм, за да поискам една услуга от теб. Моите хора най-после успяха да уредят среща между бандата Малито и ледоразбивачите. Насрочена е за 22-ри този месец. Би ли ни извинила? Да, разбира се. Мисля, че мога да ви помогна. Можете да ме търсите на този номер. Благодаря ти, Фушито. Благодаря ти от името на нашето правителство. Съветвам ти да разговаря за тези неща само с мен. Подозирам, че Емата има свои хора в този отдел. Виж, получих заповед да бъда твой гид. Хайде да тръгваме. Това, което виждаш от дясната ти страна, се нарича кабинет. Кабинет. А това, което виждам от лявата ти страна, е заспал на работното си място полицай. Ако искаш нещо безупречно, по-добре си купи робот. Става ясно, че нито аз харесвам твоята държава, нито ти моята. Имам си причини за това. Аз също. А къде си мислиш, че отиваш сега? Отивам да търся Яхо в Малко Токио. Това е изключено. Искаш да кажеш, че съм ти пленник? Все още не си. Виж какво, и двамата си имаме заповеди. В случай моята работа е да не ти позволявам да си пъхаш носа навсякъде. Ако не се опънеш, направо ще те прибера. Ще те прибера. Няма да ти избягам, това би подронило авторитета ти. С какъвто и номер да ми излезеш, ще се справя. Не се чувствай задължен да се държиш добре с мен, само защото съм жена, Хошино. За да стана полицай, трябваше да бъда два пъти по-добра от колегите си. А ти как си спечели славата на бясно куче? Акита ли? Бях 12 годишен, когато се преместихме да живеем в Япония. Единственото дете с бяла жилка. За да оцелея, трябваше да стане по-голям японец от сините японци. Често бях принуждаван да се брани ожесточено, оттам дойде прякора. Не те ли е страх? От какво? Че си сама в тъмна стая с едно бясно куче. Не съм изпитвала страх от мъже от... 6 годишна възраст. Извини ме. Никога не съм виждал толкова много снимки. Сега ли трябва да се занимаваме с това? С това? От това произлизат половината световни проблеми. От часовник? Не, от времето. Времето променя всички правила. Баща ми ходеше на работа с този часовник всеки ден в продължение на 29 години. Беше главен бригадир в Флинт, Мичиган, в General Motors. Където правят коли? Където произвеждаха коли, господин Хошино. Една година преди баща ми да се пенсионира, затвориха завода. Заради вносът на коли от Япония. Татко едва си намери работа в някакъв магазин за алкохолни напитки. Една вечер в магазина влязъл някакъв хлапак и го застрелял с двуцевка. Затова си станала ченге. Затова се преместих тук. Не можах да остана повече в Флинт. Виж какво, часът е почти 4. Обадих се на един от доносниците си. Той е бив член на банда. Уведоми ме за една среща между ледоразбивачите и някакви неизвестни лица, които не са местни. Ще дойдеш с мен, но ще стоиш в колата. В колата. Сигурен ли си, че не искаш пържени картофи? Не, благодаря.
Как можеш да едеш такива боклуци? Едва ли е уместно да слушам забележките на човек, който по всяка вероятност закуса с пипала от суров октопод. Не пипай радиото. Виждам, че е много интересен модел. Едно време ги произвеждаха в тази държава и се работиха много хубаво. Вие, американците, сте прекалено чувствителни. Сигурно са ме пратили за зелен хайвер. Може. Това ли е? Да. Защо паркирахме чак тук? Защото всички знаят, че това е моята кола. Преди да си идвала тук? Даймонд, разбира се, много пъти тук се събирате до разбивачите. Вътре там, нали? Доста. Защо питаш? Може би един от нас двамата трябва да влезе и да поогледа. Изключено. Ето е и колата на Ямата. Добре. Нека този път не се проваляме. Стой в колата, ще извикаме подкрепление. Права си. Някой трябва да остане тук в случай, че те излязат. Хошино. Ще се слея с тълпата. Номерът ти няма да мине. Човекът гарантира, че властите няма да ни безпокоят. Ние от своя страна гарантираме стоката. От вас се иска само да дойдете. Стърите. Няма проблем. Радвам се да звучи. Една бира. Давай, свали го. Бързичек е. Свали го на пода. Хайде, давай пак. Давай, братко. Здраво да го подреди. Браво! Точно така, братко? Точно, бро. Полиция! Тези двамата са опасни конспиратори от Ку Клукс Клан. Знаеш ли, че има нещо гнило в тази работа? Скапаняци такива! Моля, затваря си устата си, неока кучко. Ку Клукс Клан се опитва да погоди номер на ледоразбивачите. За тези двамата отговарям аз. Напротив, ние ще ги накажем спрямо нашите обичаи. Да изчезваме. От дяволите. След тях. Кошино. Лажичко, много си пострадал.
Къде изчезнаха? Не ги виждам. Хайде! Този полицай не създава прекалено много главоболие. С него е свършено. Скоро ще се погрижи за жената. Първо по-важните неща. Не мисля, че нашите чернокожи приятели вече искат да станат делови сътрудници. Нашият човек обаче ще направи сделката. Нека им напомним, че всъщност имат голяма нужда от стоката ни. Какво е станало? Пак ли попаднахте на убийца? Да. Ще се оправи ли Томас? Марико, донеси малко бренди. Дай да го сложим тук. Болката е в гърба ми. Може и да е пострадал много сериозно. Донеси ми специалните игли и малко тамян от шкафа. Побързи. Надявам се, че още не е късно да го спасим. Как се чувстваш? Няма защо да се притесняваш от мен. Здравствен съм с тримата си братя. Освен това, ако не се лъжа, във вашата страна мъжете и жените се къпят заедно. Тук случаят е по-различен. Така ли? А, имаш предвид ледната вода ли? Бедният Томас. Сигурно го реши срам. Помниш ли какво ми каза, когато те попитах защо е тук ямата? За да се укрие. Не. За това, че искал да финансира големият си удар в Япония. Дошъл е тук, за да трупа пари. Освен това, разбрах, че нашият приятел Деклин работи в финансовия отдел. Алкохол, тютюн и огнестрелни оръжия. Защо според теб търсят ямата? Той продава тютюн и алкохол на бандите. Точно така. И оръжия. Американските банди отдавна си имат оръжия. Може би става въпрос за по-особен вид оръжия. Умирам от студ. Ти си самурай. Сега се попарих. Вече съм премръзнал и попарен самурай. Какво е състоянието ми? Раните са много дълбоки. Бях принуден да използвам специалната си техника за възстановяване на жизнената енергия. Все пак мисля, че ще се оправи. Но... Какво но? Съдбата е определила на Томас да се изправи срещу този убиец. Когато се срещнат отново, само един от тях ще оцелее. Трябва да продължим обучението, което ти започна, когато беше още дете. Това трябва да стане веднага. Благодаря, но не съм забравил изтезанията, които ти наричаш тренировки. Тренира или ми, пи. Боже мой, каква е тази гадост? Билков чай с витамини. Пи. Така се сломява търговска съпротива.
А сега ще оставим една бележка на бандата, Марито. С твоя помощ, разбира се. Нямаш нищо против, нали? Разбира се, че не. Ето, затова ти харесвам. Никога не дрънкаш излишни приказки. Бъди точен, Томас. Важните точки по тялото са изключително малки. Използвай духа и силата на мускулите си. Не си достатъчно съсредоточен. Представи си, че ръката ти изпълнена с налягане, Маркуч, помня. Само, че последните няколко дни почти не съм спал, така че ако не възразяваш... Възразявам. Добре. Сега съсредоточи силата на водите в дланта си и я прокарай през пръстите си. Опитай се да ме изтласкаш. Хайде, де, по-хилъв си от разпутин. Как ще ти изтласкам, когато не мога дори да те докосна? Това е невъзможно. Удари ме. Но, Иго-сан, сега. Истинският майстор може да отблъсне или да привлече противника си, дори когато той се намира на 5 метра разстояние от него. Учителят е иглата, ученикът конеца. Ето, ела. Хайде. Ти притежаваш особена дарба, Томас. Усети го още, когато беше дете. За разлика от твоя враг, сърцето си ти можеш не само да унищожаваш, но и да лекуваш. Първо обаче трябва да се научиш да владееш гневът, който е съсредоточен в корема ти. Но как? Медитирай. За да опитомиш гнева си, първо трябва да го познаеш. Освободи съзнанието си. Изключи разума. Хайде. No design, no conception. Десет часа се събираме. Щом уния копелят искат война, ще я имат. Ако нямаме достатъчно коли, ще си откраднем. Ледоразбивачите ще си платят за тази гадост. А тя не ти ли каза какво точно става? Не. Мисля, че е по-добре да отиде при тях сама. Няма да се чувства толкова застрашени от една жена. Сигурна ли си? Правила съм им много услуги. Няма да ме закачат. Може ли да видя? Божичко, отец Муниус. Искам да съберете колкото се може повече оръжия и празни бутилки. Ясно ли е? Нямаме нужда от присъствието ти тук. Сами ще се справим. Не прави това, Хектор. Кое по-точно? Ако беше жив, отец Муниус пръв щеше да ви посъветва да оставите нещата в ръцете на полицията. Неговият метод се провали. Ако започнете война, на улицата ще стане опасно дори за старите хора и малките деца. Ние не започнахме първи. А онази кола, която взривихте на територията на ледоразбивачите? Нямаме нищо общо с това. Писна ни вече. Те се готвяха да ни нанесат първи. Не можеш да ни гръмнеш. Приятелю. Струва ми се, че дамата се опитваше да ви каже нещо.
Исках само да те помоля да почакаш и да поразмислиш. Ройс ви уредил среща след развивачите на 22-ри. До тогава има цели 8 дни. Ще почакаме, ако и те почакат. Как вървят тренировките? Не питай. Благодаря ти, че се обади, Рита. Не го правя за вас. Знам, но сме ти благодарни. Ако ще правите нещо, правете го преди 18-ти. Това е след 4 дни. Хектор ще купува оръжие от някакви чужденци. Каза, че на 18-ти ледоразбивачите ще разберат какво е истинска война. Трябва да тръгвам. И ти ли си мислиш това, което аз си мисля? Ако Ямат иска да продаде голямо количество оръжие, от рода на кретечници и експлозиви, ако се нуждае от пари, най-добрият начин да ги спечели, като предизвика война между бандите. Продавайки оръжие на двете страни. Грозна работа. Наистина грозна. And the grisly decapitation murder of Desiree Hobbs at the graveside of her brother James, also a victim of the gang feud. Твоите бандюги пак ги ударила шайбата. Горките младежи. Знаеш ли, че понякога си доста противен, Рей? Виждал ли си капитан Майслър? Заминен обяд с някакви тузори. Трябва ми малко помощ по един въпрос. Помниш ли онзи японец Ямата? Да. Хошино май не може да се справи с него, а? Според нас, Ямата въоръжава бандите. След 4 дни, по улиците ще избухне война. Господи. Господин Ройс се уредил среща между двете банди, но до тогава ще бъде късно. Трябва да предотвратим войната преди 18-ти. Ако успеем да убедим Хектор и Гамал, че Ямата ще ги използва, те ще ни помогнат да го пипнем. Това е... Аз лично смятам, че е по-добре да ги оставим да се избият помежду си. Ще се взема с този въпрос, Кармен. Благодаря ти. Трябва да усетиш енергията, която те заобикаля. Да възприемеш това, което не можеш да видиш просто си очи. Бавно, Томас. По-бавно. Yeah!
бързай, Томас. Не бързай. Медитирай. Движение. Представи си, че противникът ти е пред теб. Трябва да усещаш всеки удар. Да предугаждаш всеки ход на съперника си и да го приспиваш в движенията си. Когато той е планина, ти бъди бушуващ море. Къде си се забързала? Остани да пинеш нещо. Ако искаш да вземеш една вана или може би предпочиташ масаж. Благодаря за вниманието, Бони, но аз само се отбих, за да видя дали вече си го довършил. Така ли си бил убиец? Смъртоносното докосване може да бъде приложено във всеки стил. Този се нарича Шоринджирю. Едно време Томас беше най-добрият ми ученик. Ще си остане наша тайна. Имам среща с господин Ройс. Ще се видим по-късно. Май си забравила, че господин Ройс поръча и аз да дойда. Изчакай да се преоблека. Каква ли така ще измислиш? Имаш работа. Моля, свържете ме с Чарлз Деклин. Благодаря ти. Наистина трябваше някой да ме измъкне там. Идеално. След срещата с Ройс можем отново да поразгледаме онези снимки. Този въпрос го обсъдихме на последното заседание. Знам, ще се справя. Добре. Да. Долорес, донеси ми понички и кафе. Добър ден, с какво мога да ви бъда полезна? Чувствам се като турист. Да, но не приличаш на такъв. Японските туристи носят тъмни костюми, обикалят на групи и постоянно снимат с малки видеокамери. Имаш много скапано чувство за хумор. Скапано ли каза? Нали така е по-американски? Точно така. А този, помниш ли го? Беше в моргата. Томас!
Добре ли си? Хайде! Не! Имай ми доверие. Кожино! Добре ли си? Хайде! Мъртъв е, нали? Ти би трябвало да знаеш. Очакай малко, да не мислиш, че ние... Това беше работа на професионалисти. Ние се появихме след тях. Хайде, стига, Гамал, нали ме познаваш? Да, познавам ти то добре. Мръсна лъжкиня. Куклусклан, а? Хубава сметка сте си направили с твоя приятел каратист. Вратът на този човек е счупен. Измъкват се. Не мърди, копеле. Първо гадовете от Малито убиха няколко наши хора. Не бяха Малито. Това го казваш ти. А сега се опитваш да ме убедиш, че някакви хора са убили Ройс. Стига, Гамал, не си го изкарвай на мен. Някой се опитва да предизвика война. Война ще има. Вие обаче не сте от нашите. Хвърли оръжието. Махайте се тук. Ние с него ще останем да си поприказваме. Благодаря ти. Съжалявам, че позакъснях. Порадвайте се на слънцето, преди да е настъпил ледниковия период. Казва ли се на някого, че ще бъдем тук? А ти? Какво искаш да кажеш? Това, което чу. Започна да заприличва на Бейрут. Изпълнявах служебните си задължения. Твоята работа е да държиш потоко Хошино и федералните агенти. В момента стават много по-важни неща. Ако беше проявил поне малко интерес, щеше да си наясно с положението. Отстранявам те от работа за 10 дни. От дяволите, капитане! Ямата се опитва да предизвика война между бандите, по време на която да пластира оръжията си. Значи от целият наш отдел ти си единствената, която успя да разкрие тази грандиозна конспирация, така ли? Тези хора не са обикновени улични гангстери. И двамата знаем, че са професионалисти. Отстранявам те за 20 дни. Само да съм разбрал, че продължавате да тършувате из улиците, ще ви опандизи двамата. Сега изчезвай. Идиот. 30 дни. Неприятности ли? Да. Някои хора не ми позволяват да си върша работата. Свиня. Добре. Съсредоточи се върху това, което съществува. Не мисли за недействителното. Само така можеш да победиш нинджус. Сигурен ли си, че не искаш нещо, Игосан? Хайде, отпусни се. Това, че съдбата ни е събрала тук, не значи, че трябва да живее в неудобство. Вече започвах да си мисля, че дори превъзходните ни учителски способности няма да ти помогнат. Справя се много добре, Томас. Все пак не забравяй, че противникът ти може да предизвиква пожари и да изпепелява скали със своята енергия. Много пъти съм разговарял с баща ти. Знам, че в теб водят борба две нации, две половини. За да придобиеш силата, която ти е нужна, за да оцелееш, ще трябва да постигнеш мир със самия себе си. Да станеш едно цяло. На това не мога да те науча. Ще се постарая да го постигна, Игосан. Обещах да отида на среща с Каран, т.е. с инспектор Райдер. Полицията смята, че убийството на господин Ройс е дело на една от двете най-агресивни улични банди в града. Здрасти. Здрасти. Какво има? За мен? Нищо. Пуснаха ме във ваканция. Добре. Не можах да се сдържа и се разприказвах. Отстранена съм от служба за един месец. Отстранена съм и от разследването по случая. Деклин каза ли нещо интересно? Каза, че дейността на бандите е извън неговата юрисдикция.
Какви банди? Убийството беше извършено от професионални терористи. Казах му, той обаче заяви, че терористите са извън юрисдикцията му. Вече не издържам. А вие? Какво смяташ да правиш сега? Не давай се пак да поразгледам онези криминални снимки. Ей, сладурче. Ето ти един чудесен завършък на един прекрасен ден. 30 дни, а? Кофти. Казах ти, че имаш голяма уста. Какво ще кажеш, Тод Джо? Теб харесва наша страна? Да, през цялото време умирам от смях. Мога да направя нещо, с което да подобря настроението ти. Какво? Да се развиеш умствено ли? Не можеш да участваш във всички разследвания. Хайде, ела да поиграем на стрелички. Отпусни се, бомбонче. Хайде. Спокойно мога да му разкажа тази игра, но не обичам да обирам парите на аматьорите. Рай май си намери майстора. Браво, Кошино. Може и да си добър на стрелички, но полицейската работа нещо не ти се отдава. Мога да пратя 10 стрелички в центъра, при това скърпа на очите. Залагам $20 на Кошино. Това е нещо от зен, философията. Рей, ти не би го разбрал, те изпадат нещо като транс. Ей, скакалец, какво шушнеш? Питаше ме как е дръвник на английски. Залагам 20 против мен. Добре, отдръпни се назад. Твоето присъствие смущава въздушната струя. По-назад. Продължавай. По-назад. Още. До стената. Добре. Прав беше. Той не успя. Печелиш. Той също печели. Хвана се на баща, ще те накара да се подмокриш. Анди, черпи ни за сметка на Рей. Нека аз да карам. Никой освен мен не може да кара този Кадилак. Моля те, никога не съм карал американска кола. Добре тогава, но кари от дясната страна на пътя. Страхотен номер му извъртя. Ей, как го направи? А? Номер ли? Какъв номер? Откъде намери това място? Преди 2 години тук беше изхвърлен един труп. Чудесно. Нали? Предполагам, че всеки уважаващ себе си труп би желал да го изхвърля тук. Горе е много красиво. Това временно отстраняване сигурно не е чак толкова фатално. Здраво те загазих. Това е защото взех лично отношение по въпроса. Аз пък не съм срещал добър полицай, който да не е взимал лично отношение. Не е в това проблемът. Какво искаш да кажеш? Ти си добра в професията си. Притежаваш кураж, ум. Можеш да имаш всичко, което си пожелаеш. Но си щастлива само тогава, когато трябва да се бориш за нещо. Винаги тичаш по нагорнището. Добре. Ето, че ме разгада. Кой си ти? Защо си отишъл да живееш в Япония? Когато бях 12 годишен, майка ми почина. Тогава живеехме в Сидър Рапидс. Баща ми се върна при родителите си в Киото, естествено. Ме взе със себе си.
Тъй като бях само наполовина японец, трябваше да се бия почти всеки ден, докато не срещнах Бунторо Ига. Той ме научи да се бие. Научи ме също така как не трябва да се бие. Научи ме как да живее. И от тогава не си идвал тук? Бащата на майка ми се е бил в Тихия океан през Втората световна война. Когато дядо и баба разбрали, че майка ми се омъжила за японец, прекъснали всякакви взаимоотношения с тях. Не са и проговорили нито когато съм се родил, нито когато тя е умирала. Господи, това обяснява много неща. Томас, мисля, че трябва да погледнеш нещата от по-широк ъгъл. По рождение си американец. Разбирам, че тук се чувстваш като чужденец, но Америка е част от теб. Бих казал, че с теб се чувствам най-уютно. Трябва да те предупредя, че утре отново ще си бъда Ченге. Не се съмнявам. Тази кола наистина огромна. Инспектор Райдер? Карен? Тук съм, Рита. Ето. Тук. Нищо не можеш да направиш. Кошмар ли сънуваше? Да. Слушай, знаеш ли, аз... Нека да си почиваме днес. Идеята ти може да ми допадне твърде много. А това не трябва да става. Така ли? Мъжете си мислят, че след като спят с една жена, вече я притежават. Мен никой не може да ме притежава. Изобщо не знаеш какво мисля. То ще се види. Ще се види. Къде отиваш? Ето, виждаш ли? Не ми казвай тогава. Напротив, ще ти кажа. Изгубила съм си джобния часовник на татко. Спомням си, че го носех в кабинета на Ройс, така че смятам да отида до там. Може да мине и през бара. Ето ти е телефона на Рита. Обади й се. Може да знае нещо ново. Ще й позвъня. Благодаря ти. Ще ти се обадя. Ще ти се обадя. Ига-сан,
Аз го сънувах. Не е било никакъв сън. Той е бил тук. Убийцът е бил тук. Моя дом. Часовникът. Господи Рита. Остави слушалката. Рей? Казах ти да оставиш слушалката, Каране. Веднага. Часовникът ми. Къде го намери? В ръката й. Там, където си го поставила ти. Ти си луд. Стив, какво по дяволите става тук? Много съжалявам, Карен. Предупредиха ни, че ще се появиш. Не мога да повярвам, че си замесена с тези гнусни улични банди. Просто е, Карен. Рей бе убит с твой пистолет. Самата ти ще бъде заловена на место престъплението. Горкият Рей. Твърде много обичаше да приказва. Ако искаш, вярвай, но той беше прекалено честен и това го погуби. Оръжията носят големи пари, Карен. Бандите си избиват помежду си и всички са щастливи. Ако се държиш прилично, ще оставя да поживее още няколко минути. Хубавичка е, нали? Току-що се запознах. Убий го, той е психопат! Пусни я. Борбата е между мен и теб. Можех да те довърша още с нощи, докато спеше. Първо обаче искам да ти отнема нещо. Нещо, което обичаш. Развилнай се, Хушино. Покажи ми истинската си същност. Ако направиш нещо, ще те разкъсам на парчета. Ти си безпомощ. Не! Почакай! Чакай. Добре съм. Нищо ми няма. И капитанът е замесен. Божичко. Ямата е купил цялата полиция.
Те убиха Рита. Убиха и Рей. Моля те, Игасан. Моля те. Тя едва диша. Притежавам знанията, но не и дарбата. Ти си единственият, който може да ни помогне. Не знам как да го направя. Напротив, винаги си знаел. Само три пръста. Те са фокусът на светлината, която протича през теб. Това е основата, необходима за истинската магия. Ти си каналът, по който протича светлината. Зареди тялото си с нея. После изстреляй тази светлина в нейното тяло. В духа й. Време е да се помириш със себе си. Направи го. Бъди едно цяло. Accept your own oneness. Почти 12 часа. Доста е. 18. Днес е 18. Трябва да ги спрем. Спокойно, всичко е наред. Нали трябва да ги спрем? Всичко е наред. Как е тя? Ще се оправи. Ченгетата казва, че тя е убила Рита. И оня глупак Рей. Не им вярвай. Не им вярвам. Съжалявам за Рита. Намерих този адрес и телефон в стаята й. Рита искаше да спре войната. Искаше дете от мен. Не се страхувам от смъртта, но... Но понякога е по-трудно да живееш. Онези двамата, които търсиш. Днес имам среща с тях пред зала Ацтека. Знам я. Срещата е в 6 часа. След 3 часа. Благодаря ти. Ако ни попречите да продават оръжие на ледоразбивачите, самите ние ще трябва да отидем на пазар. Нали разбираш? Агент Деклин? Хората са ми наблизо. Какво има? Една от бандите трябва да се появи в 6. За покупка на оръжие. Ямата продава военни оръжия, нали? Сериозна работа. Става въпрос за оръжията, които изоставихме за Виетнам. Цяла година получаваме пратки от Филипините и Япония. Можете да ми кажете? Човек не трябва да се доверява на никого. Още не съм проверил сградата. Thank you.
Не мисли, че е нещо лично. Продължавайте да товарите. За Бога, защо? Най-старата причина на света. Ние сме от тези полицаи и федерални агенти, които обичат да получават подкупи. Расовите различия са златна мина. Бели, негри, азиатци, мексиканци. Няма никакво значение какви са. Всичките се избиват за няколко педи земя. Мисля, че скоро ще направим едно турне из Детройт. Чикаго, Нью-Йорк. Възможностите ни са неограничени. Аз лично предпочитах да те върна в Япония, но моите съдружници ми заръчаха да те задържа. Струва ми се, че искат лично да се занимаят с теб. Довърши го. Моля за една услуга, Ямато-сан. Бих искал да се позабавлявам с него, преди да му видя сметката. Ще те убия тогава, когато сам паднеш на колене и ме помолиш да го сторя. Върли оръжието. Майслър! Тък му щях да приключа с Хошино. Затваряй се устата. От месеците наблюдавам. Райдър е една от най-добрите ми полицейки. Се опасявах, че ще разкрия всичко, преди да съм разбрал точно колко души си подкупил. Преди около час ги пипнахме. Само ти остана. Слушай, Джак, ако ти въобразяваш, че ще търпя глупостите ти. Мразя федералните агенти. Хошино. Първо главата му ще се замае, след това ще умре. Добър, Хошино. Сега гледай. Гледай какво мога.
Понаучил си някои неща. Сега си мислиш, че можеш да ме убиеш. Но аз и ти сме едно цяло. Грешиш, аз съм отделно цяло. А ти си мъртвец. Преди не си ли виждал духове? Той е мой. С нищо не можеш да си помогнеш. С нищо. Опасно ли ти? Това си беше фасулска работа. Имало е много по-страшни типове, като например Франк Пагано. Франк можеше да простреля муха по кота от 7 метра. Аз обаче го пандизих. Ще пинеш ли по нещо? Ей, капитане, изглеждаш много добре. Томас, ако не танцуваш с тази жена, ще го направя аз. Не трябва да си спускам полета. Той е чак след няколко часа. Никога не съм можел да танцувам. Аз ще те науча. Първо обаче... искам да се разделя с това. Подарявам ти го. Никога няма да забравя американската си партньорка. Светът е малък. Нищо чудно някой ден отново да се срещнем. Нищо чудно. Отпусни се. Танцуването наподобява медитация в движение.
show.